Здравейте на всички! Това е втория ни епизод от поредицата ни кариера с Манчестър Юнайтед на FM24. Сега да обобщим месеца, който остана. Бяхме довършили приятелските и трябваше да изиграем първия си двубой за Community Shield с градския ни съперник Манчестър Сити. Както виждате, двубоя завърши катастрофално. Нека да обобщим. Тотално се насмазаха. Втората минута Бруно Фернандеш получи директен червен картон и оттам нататъка нещата излязаха тотално извън контрол. Тотална доминация на Сити, ето както виждате, удари, корнери, малко за владението дето и, но то нямаше голямо значение предвид резултата, който виждате. Мейсън Маунт контузия, поне не беше някоя тежка контузия, мисля, че даже и Рашфорд беше контузен, да. И къде е Рашфорд? Са контузия. След няколко дена отново вече започна първенството на Висшата лига. Отново се изправихме с Манчестър Сити. Тук нещата бяха по-цветущи, както виждате и ние поведахме. Те ни изравниха в 63-та минута с Холанд. Много по-добра игра, ето това вече и статистиката го показва. Тук даже заслужавахме този матч победата. Просто имахме няколко положения, гриди, но и както виждате, тук Онана беше контузен, даже им Варди резервния вратар. Но още напипвах, може да се каже, и състави. След това отново дерби с Ливърпул. Може да кажа, че матча трябваше да е хикс. Незаслужена загуба беше, но няма значение. Футбола се играе на голови, заслужена, незаслужена. Биха на 1-0. Слаби оценки отново, нали? Тяхните малко по-добре, но като цяло заслужаваше този матч също да е хикс, поне не трябваше да го губим, но с течение на обстоятелството така се случи. Последният ни матч за месец август, именно срещу Бренфорд, най-силният ни матч може би дори от самите контроли. 5-0, тотална доминация, както виждате, гледайте и статистиката от удари, корнери. Просто ги размазахме. Виждате каква е оценката на Амад Диало. 10, 3 асистенции, 1 гол, перфектна игра. Мисля, че даже вече ще ми е и титуляр, нали, точно на тази позиция ще го пускам. Няма да мъча ни Герначо, ни никой. Ще го оставя него. Тук още се колебая от началото. Дилихт правеше много грешки, особено първия матч с Манчестър Сити за Community Shield. Първия гол, негова грешка. Втория ни матч с Манчестър Сити на два пъти правеше грешки, нали, добре, че единия път Онана излъви на резервния ни вратар Алтай я спаси, единия път гредата на спаси, но почна да навлиза вече малко от малко във форма. От началото имах доста проблеми с контузиите. Сега долу-горе се нормализираха нещата и вярвам, че ще сглобя титулярния си състав, що годен. В принцип трябва да съм го направил до сега, но в контролите и сега няма нищо общо, поне за мен. Именно тези съперници като Манчестър Сити и Ливърпул ми дадаха ясна представа за какво става на въпрос.
Изтегляхме жребия за Карабал Къп. Момент, где се гледаше. И се паднахме с отбора на Брадворд Сити. Не ги знам, мисля, че в Лига 1. О, те даже са и в Лига 2. Да. Лесен съперник, предвид примерно ето както Астън Вила са паднали на Манчестър Сити, дори и Фулъм примерно на Челси. Лесен съперник, но не трябва да се подценя. Ще пусна, нали, може би голяма част от резервите. Ще видим как се стикат обстоятелствата. Виждате изтегляне жребия и за Лига Европа. Сравнително лесна група. Лас Клинц, Хофенхайм. Хофенхайм те може би са ни най-сериозния опонент в групата. И Апоел Никозия. Има, нали, по-тежки групи, сега смисъл тая Залцбург, Монако, Билбао, Малмио. Много по-тежка Тотнам, Лил, Партизан, Панатинайкос. Също. Ето ги Лудогорец с Портус, Ница и Ференцварош. Да им пожелаем да се класират напред един от по-тежките съперници да отпадне още в групите. Може би нашата е най-лесната група, но ще видим как се развият нещата. Да погледнем тук какво се случи. За този бек бях ви казал, аз даже сега го пратих под наем в отбора на Валеренга, норвежката лига, да се обиграе. Ето един интересен трансфер. Антони в Селтик под наем. Не мисля да го използвам и затова реших да го пратя директно под наем. Селтик ми пратяха най-добрата оферта, затова там приех. Брентфорд бяха изпратили, но не се съгласих с някои тяхни решения. Привляках ето този играч Рафаел Вейга. Влезе един матч като резерва в 61-та минута го пуснах. Не направи лошо впечатление. Ето виждате му и оценката 6,80. Преди да го привлека се е справил добре. Като цяло го взех за резерва, нали, тук да запълва дупки. Вече ще гледаме как се развива, но ако се развие добре, защо да не да играе титуляр? Оценките му не са лоши, принципно. Пасва на стила ни. Интересното беше през трансферния. Ето този трансфер. Ето този трансфер, който борда не се съгласи да ми отпусне още малко някой лев, за да може да го привлечем. И малко ми е яд за него, но няма проблем, нали. Следващия трансферен прозорец може да се случи това. Много съм щастлив от факта, извинете, че забравя да ви кажа. Новия ми асистент, а именно вижте откъде идва. Може да си представите на кой бивш треньор е бил също. Много, много, много добре от... Може би този ми е трансферния удар в момента. За сега, поне ще видим зимата. Ако се задържим до зимата и не изгонят. Но определено, нали, този човек доста ще ни помогне. Тук малко е отчаиващо, но се оправят работи, особено сега в Лига Европа. И да, може би това е обобщението. Следващия ми клип отново ще изиграе другия месец, месец септември. Смятам да го направя, да го кача по-често. По-скоро, по-често да правя клипове, по-скоро да го кача, понеже с този клип се забавях доста, но нямаш как да играя.
И смятам примерно на 2-3 дена, ако мога, максимум на минимум поне на 3 да кажа, максимум на 4 да качам клипове от поредицата. Понеже и аз като ни играя няколко дена и после малко докато се опресня какво се е случило, да вляза да гледам. И мисля следващия епизод да е с тези 6 мача, нали, да ви обобщя отново какво се случва. Понеже ако ви снимам и самите мачове или примерно отказ от тях, поредицата за мен стане доста дълга и главно да ви покажа най-интересното, което се е случило. За този месец беше това. Вече ще видим за другия. Ами, харесайте клипа, ако ви е интересно, абонирайте се също. Ще гледам да качвам по-често клипове. Се радвам да се развие канала, нали? В смисъл да... Ако има и гледания, да правя и аз и клипове, да е интерес на вас. И така, чао и до скоро!